Здравейте, здравейте, приятели! Значи, реших да направя едно видео. Не да претендирам, че съм някакъв голям майстор, като повечето у нас, но просто да ви покажа какво съм успял да направя. Хората са доволни, поредните клиенти и така, общо взето, такива ми ти работи. Това е една къща, тук в едно село до Марсилия. Значи всичко беше разбито вътре, нямаше стени, нямаше нищо и се започна от нулата. С стените, с вратите, бани и така нататък. Ще ви покажа набързо какво успях да направя. Ако ви харесва, там към банката и така, както решите. Значи таваните ще се прави изолация някаква нова. Клиента си е намерил отделна фирма. Другото, стените са дублирани с 10 см вата. Ще ви покажа. Само да видим как беше. Така. С вата, ето тази. Вата на Изовер. Ето, може да видите марката. И навсякъде стените са с двоен лист гипсокартон, плюс изолацията за по-голям комфорт, така да го кажем. Къщата е с 3 стаи, 4, с 2 бани, 2 тоалетни, кухня, гардеробна. Това е тоалетната. Тук ще има скрита врата. Вече конструкцията е поставена. Остава само да се довърши боята и да се постави вратата. Това е към тоалетната. Тук по същия начин. Тук пак ще има скрита врата. Тук ще бъде втората баня. Ето я първата баня. Долу ще е с бака душ, за която ще бъде с фаянс отгоре, с скрит сифон. Това си с батериите, с малката ниша за поставяне на шампуани или там на каквото си решат клиентите. Ето я едната стая. С въздухопровода за климатика. Ето я другата тоалетна. Следващата стая. Ето и вратите. Не са едни от най-скъпите варианти, да кажем, но са по-добри от украинските, или може би същото. Украинските врати, които ги внасят в момента в България, горе-долу са на същото ниво. Само единствено по-лесен монтаж. Ето е следващата стая. Стаите са около 15 до 16-17 квадрата всяка. Тук сложиха един голям панорамен прозорец с плъзгащи врати, които са тук вътре. Гарандаж, както им казват тук.
Всичко колони, всичко се обръща. Това ще бъде кухнята. Тук ще има малко гардеробче. Ето. И така. Общо взето, хубава къща се получава. Кухня около 25 квадрата, 25-30 квадрата, плюс един огромен салон от 50 квадрата, където ще е салон с маса за 8 човека, плюс ъгъл с мека мебел, телевизия и така нататък. Ето го двора. Просто местото е невероятно. На мен много ми харесва. Красиво е, спокойно е. Ето я и къща отвън. Ще се опитам да ви направя още няколко така малки видеа. Поетапно. За жалост не се сетих да започна от началото, когато всичко беше изкартирано, но както казах, аз съм не претендирам, че съм някаква голяма фирма защото ако кажа, че съм майстор, специалист или така нататък, веднага ще му налазат поне 100 човека, нали, български майстори, които да ми кажат, че не е така, но всеки има право на свое мнение. Не съм като някои, нали, известни в интернет пространството, големи фирми и така нататък. Но просто реших, сега на момента ми дойде тази идея да го заснема поетапно до завършен вид. Ще има и боя, ще има и тапети накрая. Днеска клиентката ми го заяви. И ще се получи, предполагам, надявам се, че ще се получи един резултат, както винаги, муцка. Така, всички мои клиенти до сега, все още никой не ми е изтрил номера. Имам клиенти от преди няколко години, които все още ми звънят за различни неща, препоръчват, нали, споделят номера със свои приятели и така. Предимно работа, както казват, от уста на ухо, чрез познати, чрез клиенти и така нататък. След като са доволни хората, споделят, препоръчват ме и работата върви. Хубав ден ви желая за сега, всичко добро и скоро предполагам, че ще заснем още едно видео, такова кратко, като се промени малко обстановката. Нещо различно като се получи. Всичко хубаво, приятен ден!